Свали. Оценявам факта, че сте тук. И още веднъж благодаря за това, че дойдохте. Няколко думи ще кажете ли ви? Таня ме покани да кажа няколко думи и да открия някакси вечерта, гост на която е и Васил Романков. А пък аз приех, защото той идвал и друг път в нашия град. Една от неговите пиеси се игра на сцената на драматичен театър Гео Милев, българско криминале, БГ Криминале. Всъщност за книгите говорят самите книги. Ние е глупаво да питаме какво е искал да каже автора, защото той е казал това, което е искал и всеки може да го прочете. Всъщност на мен ми се струва много вълнуващо и много храбро това, че самия автор идва да застане зад книгата си, да я представи, да се запознае с нас. Аз си мисля, че хората, които казват, да бе, аз съм го виждал по телевизора, знам го него, такива хора са точно като герои на книгите на Иво Сиромахов. Защото в тези книги се разказва за едни хора лишени от любопитство, затворени в себе си, недоволни от живота си, но решени с зъби и ногти да се съпротивляват на всяка възможна промяна. Въобще в тези книги са нарисувани едни типове и образи, и картинки, и характери български, които не изчерпват цялата палитра от възможни български характери, но пък са доста точна картинка на един определен вид хора. И аз си казвам, Боже Господи, за да ги познава толкова добре, явно този човек много общувал с тях. Защо? Защо не е избягал? А той може би точно това прави, като идва да се види с нас. Освен това, приех поканата, защото, освен че не мога да откажа нищо на Таня, защото Иво Сиромахов е бил гост на Ваня Химкова в Хеликон, Русе. И Ваня Химкова е един прекрасен човек. Тя беше толкова възхитена от вас и казваше, той разби всичките ми представи, той е мил, добър, човечен. Представи си какво си е мислила за мен. Щом съм разбил всичките представи. Да. И се надявам, че това ще се случи и тук. Освен това се гордея, че съм приятелка на човек като Ваня и щом и тя ви приема за приятел, значи вие сте добре дошъл при нас и сигурно има хубави неща, които да ни кажете. Благодаря много. Надявам се и аз. Това гостуване тук тази вечер всъщност е част от едно национално литературно турне, което правя с книжарници Хеликон. Тръгнахме в Бургас, бяхме в Пловдив, днес сме в Стара Загора, след това продължаваме в Кюстендил и така 13 града в България ще посетим, 13 книжарници Хеликон, за да представим 13-та ми книга "Моят таен любовен живот". Много съм горд, че правим такова нещо, защото доколкото ми е известно, подобно литературно турне из цяла България в последните 25 години вероятно не е правено. Такива неща са правени по времето на социализма и то са ги правили само тия най-казионните комунистически писатели. Левчев, Джагаров, такива хора. Даже известни са истории, в които те са тръгвали на турне из страната да представят книгите си с хеликоптер. Представете си, лети хеликоптера в град Търговище, да кажем, събран там партийния елит на площада, седят, чакат ги и от небето кацат писателите. Слизат долу, излизат от хеликоптера, четат някакви стихове, казват на смаяните граждани: вярвайте в партията, обичайте другаря Тодор Живков, и пак се качват на хеликоптера и излитат. В това има страхотна символика. Значи, писателят е трябвало да изглежда тогава като някакъв полубог, някой, който слиза от небесата, казва важните неща и след това пак се възнася в небесата. Разбира се, за щастие вече не живеем в тия времена, но пък имам възможност да обикалям, да пътувам. Не с хеликоптер, с един автомобил сме. Ако бяхме с хеликоптер, щяхме да дойдем 5 часа, а не в 6. Нямаше да попаднем за дръстване. Поводът за това турне е 13-та ми книга, която се казва "Моят таен любовен живот". Първо обаче
да погледнем кой има на задната корица, защото книгата е като жената. Първо трябва да я погледнеш отзад. Ако не ти хареса, въобще няма смисъл да я гледаш отпред. Та затова се постарах на задната корица да има полезна информация. Нещо, което не само да е приятно, но и някаква практическа полза да има от тези неща, които ще видите отзад. Ето има, да кажем, рецепта за баница, има диета за отслабване. Ние сме се възползвали от тези дадени ваши рецепти. Така ли? Спазили сте ги рецептите? Едно към едно. Чудесно! Ето това е, значи, баница, приготвена по тази рецепта. Казва се лесна баница. Да, лесна баница по магазинерски. Рецептата е следната: идете в магазина до вас и купете една готова баница. Нещо, което става бързо и предполагаме вкусно. Има диета за отслабване, който смята, че има проблеми с килограмите. Има хороскоп, разбира се. За съжаление, ми остана място да вмести едно судоку. Исках така да има нещо, което да може и да си реши. Човек, ако отиде някъде сам по себе си... Така е, да. И в крайна сметка, така задната корица исках да прилича на един таблоид или на някакво списание, в което да се дават всякакви любопитни, но напълно безполезни съвети. Има и други игри. И нека да погледнем и отпред какво се случва. Вече това е моят таен любовен живот. Книгата е автобиографична. Вътре разказвам за моят таен любовен живот, който вече след излизането на книгата не е таен, ами е явен, защото всички ще разберат за какво става дума. Става въпрос за любовта ми с една таинствена дама, американка. От корицата може би ще си помислите, че е афроамериканка. Не е афроамериканка, бяла жена, но корицата е негатив, нарочно, за да поприкрием така самоличността на тази дама, защото тя също е семейна. Така, сложни са нещата, нали? Не е, дет се вика, за пред хора. Но цялата история всъщност е описана вътре в тази книга, как тя пристига в България, тази млада, красива американка, и как и се налага да се сблъска с българските ритуали, обичаи, с българските традиции, с българските нрави. Като най-характерните, разбира се, са клане на прасе, изпращане на абитурент, митничарска сватба, джулай морник там с цонковите хипари някъде в каварна, представете си, какви неща, какъв сблъсък на култури, какъв сблъсък на цивилизация. Какво се случва с това мило момиче. И тя, разбира се, е много изненадана, че повечето празници в България са свързани с проливане на кръв. На Коледа се колят прасета, на Гергьовден агнета, постоянно някакви писъци, някакви кървища се леят по улиците. Но, разбира се, главният лирически герой се опитва да обясни, че това са традиции, че трябва да се отнася с уважение към тях и по някакъв начин да свиква, защото ако не свиква, просто няма как да ги преживее тия неща и ще откачи. И разбира се, да не издавам финала на книгата, но книгата няма хепи енд, защото няма как да има хепи енд при такива обстоятелства. Пък и знаете, че всяка голяма любов в крайна сметка завършва трагично. Затова е голяма любов. Значи, най-често с брак. Което също е трагичен финал, като се замислим. Даже още по-трагичен, отколкото с смърт, защото брака е така една дълга агония. Но в случая няма смърт, все пак всички си остават живи и здрави, но пътищата им се разделят поради невъзможност да живеят заедно. Това е книгата "Моят таен любовен живот". Тя е провокирана до голяма степен от нездравословния интерес на жълтата преса към моята скромна личност, който не знам откъде дойде, но тук в последните няколко години постоянно започнаха да пишат някакви неща за мен. Например, не мине 3-4 месеца и пишат: Иво Сиромахов е уволнен. И аз се... Щом го пише в медиите, нали? Кой съм аз, че да споря с четвъртата власт? Сигурно е така. Обаче за всеки случай не съм казал още на касиерката там в BTV, да плаща заплатите, и тя не знае, че съм уволнен, продължава да ми плаща заплатите. Викам, аз ще си тръгна. Тя като не чете вестници, то си е за нейна сметка. Айде, това с уволнението поразмина, макар че се появяваше доста често, през няколко месеца. Изведнъж почна да се появява информация: Иво Сиромахов се е развел. Жена му го напуснала,
страшна драма, край. Викам, мрази ги, не. Но това път не са познали. Обаче прибирам се вкъщи, жена ми там седи си. Тази жена вестници не чете ли? Така опитах се много финно един вестник. Бутам се, едно не съм го донесъл. Аз и се правя на сцена с надеждата, че ще прочете и ще каже, ето, развели сме се. Пресата го пише. Но тя така и не го прочете и сега продължавам да съм в едно такова неустановено положение. От една страна, според медиите съм разведен, от друга страна, според жена ми не съм. И аз сега на кого да вярвам? Не знам, това е една жестока дилема, от която аз не знам как да изляза. Но така или иначе, аз си мислих, че тия простотии с жълтата преса са някакво ново явление за България, но не са. Винаги е било така по нашите географски ширини. Например, 1901 година, един много слабо известен факт е, че първият човек, който обикаля Европа с велосипед, е българин. Някой си Бучекчиев. Неизвестно име за повечето от нас, но той човека тръгва с един велосипед и почва обикаля Париж, Берлин, Рим, Мадрид. Навсякъде хората много му се радват, посрещат го с голями овации. Обаче списание Български велосипедист го изтипосва на първа страница с един велосипед и пише отдолу: Бай Ганьо тръгна на велосипед. Това е, значи, отношението нашенското към такива хора. И пишат вътре, че той бил всъщност, не бил спортист, ами бил търгаш, че носил под седалката на велосипеда си мускалчета с розово масло да продава и правят го на 2 стотинки в общи. И човека се връща, мисли си, че и тук ще му се радват и като вижда какво пише пресата за него, се фаща за глава. Друг случай, 1929 година, един от първите конкурси за красота в Европа, Мис Европа, и една българка се явява. Тогава много красива, някоя си Люба Йоцова. Имала е големи шансове да спечели. Но в този момент тук започва някакви скандали и един от вестниците я подкрепя, пък другия конкурентния вестник казва: тая ли бе, тая Люба, тя е развалена жена, тя за нищо не става, много добре я знаеме ние, и не, и сестра, и така. И почват се едни отвратителни неща и в крайна сметка тя не печели титлата поради това, че в родната й страна я охулват и оплюват. Такива са нравите тук. Какво да направим? Това е положението. Както се казва, български работи. Което е пък предишната ми книга. Идеята за нея дойде от израза българска работа. Предполагам, чували сте го. Често се казва хубава работа на българска. И се запитах защо така в негативен план стоят нещата, защо самите ние се отнасяме към себе си така и смятаме, че винаги българското е нещо недонаправено, недоизкусорено, мърляво, такова, нали, от плод на мисленето. Давай, каквото стане там. Каквото, нали, голяма работа. И така се появи този сборник български работи, в който съм се опитал да събера всички типично нашенски неща, нещата, които ни отличават от другите народи, които са наша запазена марка. И малко така тъжничко излезе, защото общо взето като че ли байганющината най-много ни различава, макар че на една среща с читатели една дама ми каза: господин Сиромахов, защо смятате, че трябва да се срамуваме от байганющината? Аз пък мисля, че трябва да се гордеем с нея, защото тя ни различава. Това е нашата визитка. И ние трябва така по някакъв начин да си я приемаме и да казваме: да, такива сме ние сме ганевци. Аз не съм съгласен много с такава теза, но пък от друга страна, нали, такива сме, както казваше покойният Любен Дилов, Бог да го прости, и да се гордееш, че си българин, и да не се гордееш, че си българин, така че по-добре да се гордееш. Разбира се, книгите ми не са имали за цел нито да обидят някого, нито по някакъв начин да уязвят хората. Напротив, всичко е много добронамерено, написано с ирония. Разбира се, не всички хора имат чувство за хумор, някои ги приемат така навътре, обиждат се, казват: защо така, Сиромахов, пишеш ти такива неща?
обиждаш клета майка България. Ние имаме 1300 годишна история. Казвам, разбира се, всичко това е така. Но, в крайна сметка, такива сме българите. В момента гледаме се в огледалото, образа не ни харесва, но за това виновно не е огледалото. А може би самите ние. Това е всъщност основната тема в повечето ми книги, които виждате тук наредени пред вас. Поредицата Дневници и нощници, която тръгна уж да е една книга, пък станаха в крайна сметка 4. Тя съдържа биографии, в кавички разбира се, такива измислени от мен биографии на великите личности в световната и българската история, още от Омир до Айнщайн. И другите сборници, да не се много фокусирам върху тях. Има един сборник с пиеси, българско криминале. Ако сте ходили тук на театър от среща, самата пиеса българско криминале се игра преди 3 години. Режисьор беше професор Атанас Атанасов. И тук ми беше всъщност първата постановка на професионална сцена на моя пиеса, беше тук в Стара Загора. След това вече и в сатиричния театър се играе сега операцията. И така пиесите ми, може да се каже, че успешният ми театрален живот започна тук, от този град, от този театър, който не се вижда в момента зад шумата. Предполагам, че си е там. Все още. Това е пък романът, уважаеми зрители. Действието в този роман се развива в една малка кабелна телевизия, в която вилнеят големи страсти и големи амбиции. Хора, които искат да се измерват с CNN и им пречи така. Пустия малък пазар български, знаете, постоянно се оправдаваме с него. Всъщност вътре съм събрал истории, на които съм бил свидетел през моите вече почти 20 години в медиите прекарани, във всякакви медии. Работил съм в Националното радио, във Вестник 24 часа, след това в телевизия и съм се нагледал на какви ли не истории, които реших, че може би било забавно да събера в една книга, да ги обединя около някакъв общ сюжет. Сюжетът, разбира се, е измислен, но героите и случките не са. Повечето от нещата са верни. Така че това е романът, първият ми роман, а пък моят таен любовен живот е вторият ми роман. Надявам се да не е последен. Друго какво да кажа, още няколко думи за книгите. Очила. Това е един малко по-различен сборник с разкази, които не са смешни, по-скоро са така малко фантасмагорични. Опитах се в този жанр също да се подвизавам. Прекрасни илюстрации, прекрасни корици направи художничката Ива Сашева, с която работихме по мейла, модерна работа, понеже тя живее в Щатите и аз си пращах разказите, тя ми пращаше рисунките. Беше така един много прекрасен период от моя живот, едно много вълнуващо сътрудничество и ще видите, че всъщност картинките в тази книга са може би 50% от въздействието на самата книга. Често ме питат какви книги четеш, Иво, какво обичаш да четеш, какво ще ми препоръчаш най-често, ми казват хората. Може ли само да се събрека, защото ми стана топло? Извинете. Да. Това е един много сложен въпрос да препоръчаш на някого книга за четене, хубава книга, защото вкусовете на хората са различни. Един харесва трилъри, друг харесва по-смешни книги, трети харесва фентази, четвърти харесва любовни романи. Много е трудно така да кажеш на някой, без да го познаваш особено, вземи тази книга, тя ще ти хареса. Но аз си позволя да говоря малко за моите литературни вкусове, за книгите, които аз чета, тъй като съм един доста четящ човек. И книгите, които са ми направили силно впечатление през последните месеци, години. Започнах много да чета биографична литература. Сега ще ви покажа някакви неща, които
извънщите ми направиха. Значи, преди всичко, книгата на Сър Алекс Фъргюсън. Макар, че не съм от Манчестър Юнайтед, а от Челси. Но Сър Алекс е не само един забележителен футболен мениджър, но и забележителен разказвач. Книгата се чете като роман, много хубаво написана е, много интересна е самата му история, защото той преди да стане футболен човек е бил кръчмар, бил е какъв и не, минала още взето през всякакви истории и разбира се, най-големите му успехи са свързани с футбола. Вътре има истории с най-големите звезди на Юнайтед, с Дейвид Бекъм, с Уейн Руни, че дори и с нашия човек Бербатов, и за него има отделени няколко реда в тази книга. Една автобиография, която ме е разплаквала, толкова емоционално е написана, това е Открито на Андреа Агаси. Велика книга, горещо е препоръчвам на всички хора с... То не е задължително и да се интересуваш от тенис или от спорт, за да прочетеш тази книга и да ти хареса, но самата история на едно дете, което губи детството си заради спортните амбиции на баща му, който го е вкарал в корта още на 3-4 години и го е карал по 10 часа на ден да блъска топката, без да си играе с другите деца, без да има нормално детство, за да стигне до тези страхотни успехи. Книга, която започва с изречението "Аз мразя тениса", пак казва самият Андреа Агаси. Историята е много вълнуваща, горещо препоръчвам. Ви препоръчам и нещо от български автор, Иво Иванов. Имам честта да познавам този човек. Той живее в Канзас, Съединените щати, и пишеше по едно време такива дописки за вестник 7 дни спорт, но те не са точно дописки, те са по-скоро човешки истории, репортажи за велики спортисти и по-скоро от човешката страна, за това какво са преодолели в живота, с какви трудности са се сблъскали, как са преодолели някакви неизлечими болести или тежка мизерия. Така че много страхотни истории събрани в този сборник, чете се на един дъх. Иво Иванов, много талантлив човек, красиво перо, вълнуващо, препоръчвам горещо. И малко да кажа и за извън тези, които са по-скоро не художествена литература, се водят документални четива. За художествената литература любими мои писатели са Уди Алън, който винаги съм се възхищавал и съм се опитвал да приличам на него по начина, по който той гледа на света. Иронията, това подлагане на съмнения на всички авторитети. Марк Твен, разбира се, Реймънд Чандлър, един автор, който казват, че е криминален, но той не е криминален автор. Той е много ироничен, много забавен за четене, вътре има великолепни диалози, великолепни сравнения. И сега напоследък от нещата, които са излезли, много ми хареса Чък Паланюк, "Ненагледна моя". Имате ли го романа? Имаме. Да, трябва да го имате. Дайте да го покажем на хората. Много забавен сюжет. Чък Паланюк е автор на романа "Боен клуб", по който беше направен прочутия филм с Брат Пит и Едуард Нортън. Ако си спомняте, това е новия му роман. Много е смешен, много забавен. Ще направя една лека критика към издателите. Надявам се, няма ми се сърдат. Преводът не е много добър, но пак е хубаво за четене, приятно. Ако можете да си го прочетете в оригинал, препоръчвам в оригинал. И друга книга, която много силно ме развълнува, е "Вечерята" на Херман Кох, холандски автор. Всъщност първият холандски автор, когато прочитам. Не съм знаел до сега нищо за холандската литература. Много по-малче. Това е един много не знам какво определение да кажа, разтърсващ роман, наистина.
Сюжетът е как две семейства, двама братя, единия е политик, много издигнат, че става министър-председател, другия е бивш учител и съпругите им вечерят в някакъв изискан ресторант, а в същото време децата им извършват убийство. То е обмислено убийство, не такова случайно. Много жестока история, хубаво написана. Препоръчвам. Изобщо, много се радвам, че съм сред четящи хора в книжарница, защото това е тук е истинският елит на България. Четящите хора са истинският елит. Не онези, които са в парламента, не онези, които от сутрин до вечер са по всички медии и говорят едни и същи неща. Слагам и себе си в това число, защото аз съм човек от медиите по някакъв начин и вероятно и аз имам вина за всичко, което се случва в така наречената четвърта власт. Но истинският елит са хората, които откриват себе си в книгите, в романите, в разказите, в думите. Четенето наистина ни отвежда в едни други по-красиви светове и може би затова и четящите хора са някакси по-затворени, как да кажа, не искат като че ли да участват в цялата тая мръсотия, в която живеят. Предпочитат да стоят отстрани, предпочитат да гледат отстрани, отколкото да участват и да се сблъскат с простотиите. Идва Коледа. Най-добрият подарък е книга. Съветвам ви, подарете на вашите приятели книги, но преди това се поинтересувайте какво точно харесват, така че наистина да ги зарадват. Да не е просто така отбиване на номера. Ами наистина да е нещо конкретно за този човек, конкретно каквото ще му хареса. Заслужава си и наистина е голяма радост, още повече, че през зимата мръква се рано, човек има повече време да седне така пред огъня, да си прочете някаква хубава книга. Това е, което имам аз да ви кажа. На разположение съм за ваши въпроси, мнения, критики. Включително нося и на обиди, защото съм много активен във Фейсбук и там съм вече свикнал да ям много тояги по гърба си и да ги приемам спокойно, без да се ядосвам. Знаете, че Фейсбук е една така особена територия, в нея има доста хейтърство, доста хора, които влизат така просто за да така да кажат нещо лошо, без дори да се интересуват каква е темата. Например, често пускам статуси на различни теми. Най-често се появява някой долу, пише: Сиромахов, ти си плешив. Това е факт, разбира се. Но аз си го знам, имам огледало все пак. Благодаря за това, че ме информирате по този начин. Нещо имате ли да кажете по дискусията? Те общо взето така повечето критики се отнасят към външността на човека. Дали е плешив, дали е дебел, дали е нисък, нали? Докато по-трудно е да тръгнеш да спориш с някаква негова теза или с някаква мисъл изказана, защото там трябва да имаш аргументи. А пък Сиромахов, ти си плешив, не се нуждаят никакви аргументи, защото той е безспорен и всеизвестен факт. Между другото, тая книга тръгна точно от социалните мрежи, тъй като първите текстчета 2-3 ги пуснах така във Фейсбук, да опипам почвата, да видя какво ще стане и долу видях, че голям интерес има към това нещо, голяма радост настава и си казах, да, това може да стане роман. Си така седнах и го написах. Често пъти хора ме питат: абе как пишете, нали? Как ви идват идеите? И аз никога не съм знал как да отговоря на този въпрос, но от снощи вече знам. Снощи, ако сте гледали мача на Лудогорец, голмайстора, след мача каза, като попадне в мене топката, аз не знам какво да я правя, затова ритъм и тя влиза на вратата. Та общо взето и аз по този начин пиша. Като ми хрумне някаква идея, въобще не се чудя какво да я правя, ми сядам и я написвам. Понякога нещата се получават, много по-често не се получават. Както се казва, кошчето ми е пълно с гениални идеи, които не са успели да станат толкова гениални, колкото са ми се стрували в момента, в
който са ви хрумнали. Заповядайте, имате възможност да кажете каквото вълнува. Не се стеснявайте. Знам, че обикновено хората се притесняват да говорят пред други хора. Аз също се притеснявам, но както виждате го правя, така че не е толкова страшно. Не боли, не е страшно. Да. Господин Серов,